Какво количество хидратант можем да намерим в обикновения душгел? Горе-долу толкова. Но Dove Beauty Care Shower съдържа много повече хидратиращи съставки в сравнение с повечето душгелове, защото тайната на красивата кожа е в ежедневната хидратация. А кой е по-запознат с хидратацията от Dove? Кантус Фирмус и Jazz FM представят невероятния тандем Джордж Бенсън и Ал Жаро. За първи път заедно с албума си Giving It Up. Те са гости на София Джаз Пик веднага след фестивала в Монтреал. 19 юли, 19 часа и 30 минути, зала 1 на НДК. Джордж Бенсън и Ал Жаро. С съдействието на Най-доброто предстои. Швепс. Корпоративна търговска банка. Нямаме съвпадение. Синьо и червено нямаме съвпадение. Ако искате да участвате в Горчиво, някой каза аха. Очакваме им на телефон 0889 329532, както на имейл горчиво е. Тази вечер в шепот от отвъдното. Къщата ви е удивителна. Може ли да попитам защо я напускате? Тази къща има лоши спомени. Какво е станало с момчето? Лапай! Кой гледа бебето? Остави ме! Остави ме! Виж какво направи. Можеш да ми се довериш. Тази вечер, 21 часа. Кои са новите лица в училището за модели на огледала? Най-добрите упражнения за стройни крака и грациозна походка, а също и последните тенденции при обувките за сезона. Всичко това в събота, само по BTV. През юли BTV ще има грижата да си починете както подобава и ви кани на райските плажове в Саут Бич, Майами. А Ванеса Уилямс гарантирано ще ви забърка коктейл от незабравими емоции. Един сериал, в който лятото диктува правилата. Горещи плажове. Очаквайте по